Здравейте на всички, аз съм Game Oni днеска. Ще поиграя малко ВРВ 15. Казал съм за какво става въпрос в предишните игри, как се казва играта. Real Steel. Много интересна. Има направен филм. Сега са направили игра по филма. Общо, взето интересно е. Обаче малко носово говоря, ако ме чувате се, ако съм болен и няма да говоря много. Това съм аз, Fat Boy. Fat, не бях ли Bad Boy, бе? Ми Fat Fat. Кариерата, позволих сте да направя една игра без вас. Разбира се, познайте какво се получи. Загубих и ползвах там при... Еди, какво си? Сега съм решил да играя също Атом. Обаче ми бъде много трудно. Не знам как ще ми бъде много трудно. Но ако искам да му взема щит... О, е това много хубаво 10 секунд. Не, не. О, е това сега взем. Нещо ще ми стоя толкова. Ще взема и е това. Почваме го. Сега ако ми го бия... Много е по-силен от мен. Както виждате, вижте колко бие и мен и всичко ма е много по-силен от мен. Това е Атон, най-силният герой. И във филма беше най-силен, де. Той е стана накрая най-добрия. Аз ще ви кажа дата, която давах филма. 27-ми, премиера, неделя. Септември 2015-та. Може да го гледате, си го свалите, вече го има в интернет. Много е хубав. Мисля, че беше железен... А, не, нещо стоманено беше. Нещо стоманено беше, но пишете Атом. Стоманен някакъв такъв боец и нещо мога да ви излени. Потърсете го, много е хубав филма. Премиера ужасно много ми хареса. Така започва винаги. Слушай се. Охо, ударихме с първия демейдж. Майко, какво ме прави той Атом, бе? Къде ме счита? Попойми, бе! Няма да успея да го бия, но все пак да се пробвам. Пойми, Атом, пойми, пойми, пойми! Ох, но колко го смъкнах. А, лошо. А, как ми блокира атаките? Ой, хоп! Хайде, добре. Не, майко. Ремач. Много е силен. Това е Атом. Гадното на тази игра е, че чака малко по-дълго време, но няма значение. Превъртам, вече го видяхме това. А, тъп. Майко. Пойме, бе, матам. Майко! Спечелих някакъв ключ. Много точи, бе.
Ecco che davo. Що можна на хіляда. Поміло атом. Хіляда, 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 хіляда. Мой гол. Майко, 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 вижте полупра. А, умря. Това е атом ликвидатора му викат. Да апгрейд на първо нещо и тогава ще се бия срещу него. Това е атом, това е най-син герой. Как ще го бия, не знам. Трябва да си купа щита. И когато той си пусне на ние мъркавец де точа критикалс, ще си пусна на щита и готово. Upgrade complete. Какъв апгрейд комплит? Аз тук... Мастербокс. Искам да изпечеля тази работа. Тъп. Какво то е? Малко чудо. Не, не става. Фак, не трябва да го бия. Сега ще го бия. Трябва да фана само критика с кита. Първият удар и готово. Bad boy. Аз му викам bad boy. Също атом. Няма да му гледам, защото не целим това на това. 3, 2, 1, fight! И аз фанах ме. Пойми. Мога да дадам на дърък. Пойми, мога да дадам на дърък. Максимал демидж. Сварам го на 1200.
Отказан голод. Понял. Опа. Ой, не сидели. О! Как же мудро тот меч со свишпоем штит. Штитами со свишпоем тоже на край фонарик. Боже, сапоми. Пахнет как голод. Пахнет как надо. Пах. А! Присоединись с Адамом Би. Майко, Майко. Тон и сок красоты не убил. Не отвалил убил. Я там. Опа, опа, отказан, отказан батарея файла. Победи хатум. Майка. Това е Bad Boys, дами и господа. Ага, там е. Ще снимам, докато всичко си изключите, не мога да взема нищо. Там, някакъв звук се чува там. Ще нямайте, да. Upgrade complete. Эй, давай. А то меня сильнее, за что то одного толкова много сильнее. Откъде мога да се взема някакъв наш чемпион? Фри спаринг. Какво са? А, толкова брат. Спаринг, спаринг, ще я не мога спаринг. Паринг не знам. Този е малко големичък. А, толкова знам. Амбуш. То си уреди бе по-силен атом и по-слаб атом. То сигурно беше най-слаб атом. Май го погледнете какво има между същото коли. Пой ми са, бе. Ей, поех е първият демеж. Пой ми, бе. Е, също обвиняваме с една атака от ляво и от дясно. Просто не знаю, что искать. Эй, топ, профессионал.
Понял? Убили. Сучки палок. Но сам дубур чекнул. Вот когда мозг взял, может, другие не знам. Колко ли печелил то спайнг? Слышь, вам печелил нечто или не? Не, на луну. Upgrade complete. Хайде сега да ми кажете, откъде мога да се взема. Нов робот. А, я взяла на фабулу. Йо, не. Майка. О. А, то не мало я взяла. Ого, что взяла гембит. О, я как в то. Хорошо. Только. О, то ну и по... Я из хер делал Сашку взял. Бубот. Бесплатно. Мог ли я себе продам мой робот бы? То кафе. Это мне кажется, наверное. То ли бешчак сам дует. Уф, я мой своп. О, тук има другия, вижте, вижте. А, какъвто легендарен бе. Момчета, аз разбрах кой ще взима, бе. Да, а то 170 хиляди. Мисля, че 17 хиляди.
Какви са тези някакви много нацепени батки? Добре, машинки, чай само да я да взема малко парички. Не мога да го продам, не мога нищо да ми прасне, не мога само да плея много. Това се. Win takes all. Сако ме вкара някаква страница. Ма какво това е? Много ме чудно какво е това. Maximum defense. Нещо стане. А, хуй. Но. Мога да игра с сами си етап. Що ми са, ще ми вземе да парите и какво ще стане? Нещо съм спрял. Хайм е спрял. Yes. Реварт, о май. Ой, пак ме губил, бе. Трябва да пора победи. И не чини много пара. И ще трябва да рова в сметището да намеря някой. Но майко! А, то ще ме би. Ай, пана. Опа, не. О. Ти не се защитаваш ли, но тук те виждаме. О. Майко. Майко. Ту, мазия. О, спасих се заради само крикъс. Нищо от нас не мога бия това, вижте колко е. Погледнете му хелта. Погледнете моя. О, мре. Мре. Майко. Никакъв шанс. Знам това ще кажа. Никакъв шанс. За какво джойнах тук, не знам. Съжалявам. Отидеха на парите са, май-май. Отидеха парите. Пари, нов пара. Аз ще играя регуляр. Out of energy. Е, това не оттъпува. Ако не печелиш, айди, свършите енерджи, свършите това, свършите онова. Това робот се убиеш. Точи 700.
О, ладно. И това много тъпо е. И сега трябва да ми кажеш с пършната или. Стрейра. О-о-о. Погледнете за какво става въпрос. А, бе, давайте, бе. Един път се играе, един път се живее, бе. Майко. Ще стана. О, нямам такова. Не. Забравих. Ако убия печели 66 хиляди. Как ще го бия, съм на някакъв пахти мършеве робот. Нещо ми взема сега. Окей, бе, баца, неща, бе, неща да купувам нищо. Добре, това е много тъпо. Go open the combat list and learn all combo moves in the game. Комбо. О, това комбото е нещо много могъщо. Това е нещо много могъщо. Само ще ви кажа, че няма хова никъде. И почвам се бия. Какво ще става? Айде! И някакъв много силен. И ще видим какво става въпрос. Само виждам, че е много голям. О, Мидас. Мидас го разбиха. Ако го спомням. Само знам, че това е Булдър Килер. Не ме интересува, сега го скапвам това. Пое ми, бе! О! Мама не са в мене, бе! Пое ми, бе! Опа, тук ми се откри. Комбо! Майко. Опа, не цели. Това ме бие, бе. Майко, това ме цели комбото ме. А, не бе. Никакъв шанс аз това не мога бие. Той е много мощен. Да, е това не е честно на тези игри.
почва да те пуска с някакви силни, то ти заскучава. И почва да ти доскучава и край. Макар че е забавно играта. Ако ви се занимава, играйте. Това ще бъде сигурно последната битка от мен. Охо, фанахме Карен Пауър. Мама не с от мен, бе! Пълни, бе! Пълни, бе! Максимал дамич. Никак ще го убия. Майко. А, уби ме. А, но. Но, танец. Там се уби. Убим се желанието да играя. Трябва игра спаринг да взема някой яки и тогава. Мисля, че няма никакъв смисъл да продължавам да играя тази игра. Да ще видим какво ще става. Луз! Виж му това и после ми кажи луз. Мърше с мършета ти. Ти пуска такива силни. Какво да го гледам с Атони? Ми трябва... Какво ще му гледам? Ей ти, това е яко, май. Не, бе. Искам тайм. Почваме ли го? А, тя са някакви собаци. О, супер. Я да видим сега, това ще е нещо много мощно. Да носи печелят и пари от него. А, бъгна тук къщата. А, ще игра също Fat Boy. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do in the car party? Bad boys, bad boys. What you gonna do? Партил. Господ поискочкенадо. Ще продължа да снимам на играта с моторите. Това го бирам веднага. О, то се е пуснал веднага това ли бе? Как ще усвърнем се? Я не сега коста. Рип! Рип! Само няма да рипвам. Арива маняк.
Шевелим хвоста. Засостава раут. Это. И какво това? Тренировался что? Давай, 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 по-простому заряжай, бе, мой человек. Бит 10 секунд. Тук сега го чаквам и ме правя папка на живота ми. Чакай. Пуй ми сега. А сега това. Взимай мой новый мяч, аж сварщик. Пойми, бе. Пойми. Това е комбото на Fat Boys. Ми добра, викам да спирам вече, защото гледате батерията ми пада, стана клипа 40 минути пак. Сега виждам само, виждате колко съм спирал и газ. Грета пустая, не знаю. Тихо. Может быть, някакъв мастербокс. И това зареждание на минута. Значи те ме нерви много. Ако са ви харесали моите клипове, ще ви помоля да се абонирате, да дадете палец нагоре, за да ме подкрепите малко, да и аз съм човек все пак. Нали тъй? Да. Бе, това се. Това не се комбат. Кога го шарвам сега това? Не трябва, не искам да го шарвам. Добре, това ще бъде за този мой епизод. Чайте само стане 4 минути и го спирам. 40 минути и го спирам.